вика да бъдем двама. Това е много щастлив, защото знам, че на празника ще ме само си не се лети. Я потягай, погледни, не виждаш и много звезди. Няма възможно това да се не грее през деня. Възможно е, защо се чудите. Преди сме ние децата огрубали да изгрее на мама дори през деня. Таланти и умения ще представим на мама чудни изпълнения. Бъдете след майки. Браво! Браво! Добър ден, поканали сте на точния телевизионен канал точно по време. Добър ден, аз на телевизионен канал на телевизия. Всички майки и баби. На всички празнуват. Честити празник, майко мила! А сега по-бързо с деня. Интересен феномен. Очакваме приехал включване. Здравей, Янек. Какво се каже за този феномен? Ветра, здраво, топлина и да вземем здраве се ми така. Вършено на мама на добрия дар. За тези домощи някой долади, а здравея ги, а какито послав, това прави чест. Празника на мамите толкова скоро и полета. Всякъде ще порасте млада светлина. Ще осветят поредните цветята на българския салон. Той ще оставите къси, ще възстави цветята в нова букет. Бяло момиче, така наричат кукичето, защото Бога се пред Бога с зимата. Вятър зима нощта вее, снежко в клони се руле, свирят средени висулки, пак на стъклени загулки, но от снежка вишна тиска, бяло първо кукиче. Чуйте пролет идва носа, звезди нощно скъп. Аз съм син на пролетта, много цъфтя в пута, моят лице жълте и на слънцето се смее. Кукуряк сме ромак, вее своя жълт баряк, вечко видял горичка, днес къде се разгичка.
започва детското техническо предаване.